Здравейте, потребители на VBOX, съм Дарвин на 21 и това е не знам кой епизод на How To. В този епизод ще ви покажа как да изслоите Texture Pack на Minecraft. Така, за целта ви трябва Texture Pack, аз съм взел Fightful. Така. И нека започваме. За хората, които са с Windows 7, влизате тук и пишете процент, процент. Така. И ви излиза roaming. Цъкате на него и ви излиза този прозорец. Ето това. Цъкате .minecraft. След това ви излиза това. Цъкате на Texture Packs. Копирате си Texture Pack, той ще ви е в архив файл. Идвате тук, слагате го. Така. Слагате го. Но някои Texture пакове искат патч. Вие може да се го пачвате с Optifine или Minecraft MC Patcher. В описанието ще сложа линк за Minecraft Jarad.me, който вътре има Optifine, Race Minimap и MC Patcher. Това са нещата, които ви трябват. Да съм ви помогнал и чао!